Малко така обсъдихме различните гледни точки към тази дата, 13-ти петък, на която фатално, някои хора много и треперят. И наистина в този живот всичко си е въпрос на гледна точка, но това не е просто един израз, който често имаме поводи да използваме, но вече е и заглавието на новата книга на Стойчо Керев, в която той търси отговори на въпроси и явления, сблъсквайки ортодоксалното и неортодоксалното. Да, повече за взаимоотношенията между хората, вярата в Бог, заблудите на нашето време и суеверията, ще разберем сега от нашия колега Камен Лисички, който вече е в компанията на Стойчо. Момчета, здравейте! Ние не треперим, но тръпнем да ни включите. Благодаря за тази възможност, колеги. Здравейте в петък 13-ти. Колко са суеверни българите и всъщност хвърляме ли шеп и сол зад гърба си, плюем ли в пазвите си, това ще ни каже Стойчо Керев. Здравейте, добро утро. Всъщност да, утро още. Все още. На петък 13-ти най-голямата закачка е, че този ден има една дълга история. Но днес в България ние някакси с усмивка гледаме на него, въпреки че е добре да се отнасяме малко по-сериозно. Никой не знае дали няма да ти падне керамида, пази Боже, на главата, или кафето да си излееш върху новите панталони или рокля, но в края на краищата петък 13-ти е един ден с намигване. Сега искам да ти покажа нещо. Виж ми чорап. Така. Обърнете наобратно. Ага, т.е. има трикове как да се предпазим от злощастен петък 13-ти. Абсолютно, да. Така че подсказвам на зрителите, един чорап наобратно няма да им навреди. Но като оставим закачката на страна, голяма част от хората знаят, че на петък 13-ти най-древният орден е бил застигнат от своята зла участ. Тамплиерите на тази дата са заловени и голяма част от тях избити, но ордена продължава да съществува. Много интересни факти. А между другото, още любопитни и интересни истории и факти има в твоята нова книга. Въпрос на гледна точка. Да, благодаря ти за това. Книгата е продължение на измамна реалност, която имаше един чудесен успех благодарение на читателите. Във въпрос на гледна точка продължаваме с темите, които винаги са ни интересували. Мога само да намигна към нашите читатели и зрители с това, че този път сме решили да отидем отвъд и да поговорим, например, за това смърт или безсмъртие, пътуване във времето, илюзията свобода и много други теми, които са включени в книгата, която вече е на пазара, но ние сме близо до НДК и искам да кажа на всички мои приятели, че на 13-ти в петък обявявам, само след 3 дни, на 16-ти ще бъде премиерата на книгата, 19 часа в кино Люмиер. И това не е въпрос на гледна точка, а нещо, което вече е фиксирано. Това е факт. След това тръгваме в цялата страна. Търговище, Велико Търново, Шумен. Ще бъдем също така в любимия ми град Варна. Ще бъдем в Поморие, в Пловдив, за да представим книгата и една специална програма, която сме подготвили, видеопрограма, в която ще видим някои от героите на въпрос на гледна точка в видеоформат. Но има и друго. Цялата тази амалгама от нови интересни факти ни дава възможност да запазим своята, ще бъда откровен, критичност към всичко това, което ни заобикаля. Света не е точно такъв, какъвто го виждаме. В него има големи, бих ги нарекал, тайнства. Ето защо ми се иска да предизвикам читателите да погледнат на книгата като място, в което могат да открият себе си и имат възможност да продължат, да отидат отвъд. Благодаря ти за тази гледна точка. В понеделник, както разбрахте, е премиерата, така че въпрос на гледна точка. Колеги, към вас. Благодарим ви много и на двамата. Поздравим, Стойчо.